Специален поздрав от Селим за неговите братя, за шампионите, за Сали, Дурмуш и Асан, най-мощните от село Оборище! Селим говори, вдига се глас сега, за неговите братя силата е една. В трудни дни и в радост те стоят до край. Истинска дружина, това го знай. Село Оборище, корен и дух, там се ражда сила, там няма страх и слух. Шампионите вървят напред без спиране, всяка пречка пада, няма отстъпване. Сали до Дурмуш, рамо до рамо, винаги заедно, никога само. Асан е с тях, стоманен характер, когато са заедно няма кой да ги спре пак. За шампионите вдигам глас сега, Сали, Селим, сила една. Дурмуш и Асан, най-мощните в бой, от село Оборище винаги свой. За шампионите вдигам глас сега, Сали, Селим, сила една. Дурмуш и Асан, най-мощните в бой, от село Оборище винаги свой. Не се пречупват, всяка трудност с усмивка я стъпкват. Братство истинско, това е закон, в техния живот няма фалшив тон. Когато паднат, стават отново, сърцето им силно винаги готово. Не търсят слава, но тя ги намира, щом тръгнат напред, светът се разбира. Селим им праща този поздрав голям, за да се знае кой от техния клан. Чест и уважение, това е посока, всяка стъпка напред е висока. За шампионите вдигам глас сега, Сали, Селим, сила една. Дурмуш и Асан, най-мощните в бой, от село Оборище винаги свой. За шампионите вдигам глас сега, Сали, Селим, сила една. Дурмуш и Асан, най-мощните в бой, от село Оборище винаги свой. Йо! Чуйте добре, това не е просто име, а семейство две по две. Когато са заедно, светът се върти, никой не може да ги спре. Разбра ли ти? За шампионите вдигам глас сега, Сали, Селим, сила една. Дурмуш и Асан, най-мощните в бой, от село Оборище винаги свой.